Здравейте на всички! Казвам се Вени Петрова и съм холистичен консултант по здраве и красота, мотиватор, ментор, предприемач, майка на 2 деца и ваш приятел. Създадох книгата Природна лечебница, натурални съвети и рецепти за здраве и красота, водена от желанието да помогна на все повече хора да се завърнат към природата, която е един невероятен дар, източник на здраве, на младост, на дълголетие, чрез който ние можем да си помогнем бързо, лесно, ефективно и най-вече без странични ефекти да подобрим здравето, а оттам живота си, защото когато имаме здраве, можем да постигнем всичко, но когато го загубим, всичко друго няма никакво значение. Това не е обикновена книжка, която да прочетете и да оставите в библиотеката. Това е вашият ежедневен помощник в най-различни ситуации, при които ще знаете как да реагирате. Например, ако на детето му стане лошо докато пътувате в кола, ако ви заглъхнат ушите в самолета, ако ви ужили насекомо, ако се порежде, ако някой има признаците за инсулт, как да му помогнете да окажете спешна помощ. Защо да не изхвърляте остатъците от храна в кухнята, българските супер храни и техните алтернативи, как да ги използваме и една от най-любимите ми глави за детокс на токсините, шлаките и паразитите. Вътре има 17 рецепти и съвети как да се справите с паразитите, както и симптомите, които да ви подскажат, че вие имате нашествие на паразити, плюс различни процедури, с които да изчистите червата, черния дроб и цялостно да пречистите организма си. Книжката може да закупите в момента с 3 подаръка, така че побързайте. Подаръците са до изчерпване на количествата и ще се радвам да се видим в моята фейсбук група, където ви очакват още стотици рецепти и съвети с още стотици натурални, природни съвети и рецепти. Бъдете здрави!